фермерите, социалната политика цели да разпредели ресурса съобразно приноса на всеки към дейностите си. Това става чрез заплата, жилищна политика, условия на труд, обучение, медицински грижи, пенсионна система. Заплащането е неадекватно. Базата е ниска, войнишката заплата е ниска. Къде се намира тя в националната класация? Вижте сами. Една от веригите предлага 1260 лева заплата. Жилищното осигуряване крайно недостатъчно, 4000 нуждаещи се. Тук няма душ, кабини и сауна. Тук температурата на въздуха и теглото снаряжението с еднакви стоености над 40, сходни са и другите епизоди. Обучение за военнослужащите има, за семействата не. Медицински грижи за военнослужащите съществуват, за запасните да видим как стои въпроса. Това са базите на Военно-медицинска академия, а това сме ние, резервистите. Как да отидете от Кърджали през зимата до Пловдивската военна болница? И към кого да се обърнете, след като не можете? Към местното лечебно заведение, но то е ООД, търговско дружество. Търговците, изгонени от Божия храм, са намерили приют тук. И само презрения метал може да помогне за възстановяване на вашето здраве. Ако към това добавим увеличената възраст за пенсиониране и стажа за пенсия, също увеличен, социалната картина става доста мрачна. Отказваме почти всичко. Идва момента на пенсиониране. Очакваме тогава признание от обществото, но какво намираме? Непробиваема стена и таван на пенсиите. За няколко десетилетия човечеството успя да събори Берлинската стена, но не успя да събори тавана на пенсиите. Перспективите, най-вероятната. По-малко вероятна и още по-малко вероятна. Менеджмента на фирма. За мотивиращ ефект, никога потомците на този пилот няма да станат офицери. Резултатите. Некомплект 22%. Още по-голям доброволната, нисък интерес, снижено интелектуално ниво. Какво е 22%? Три танка ги няма в танковата рота, три БТР в механизираната. Една трета от супетто войска ги няма. Рисковете. Ако допуснем, че се изгледат невероятни средства в военния бюджет, той се увеличи тройно. Блъскайки с факти, инвеститори находят страната и построят жилища за всеки войник, сержант и офицер. Военните бази за приличат на Монтерей, Калифорния. Ще имаме ли боеготова армия? За съжаление не. Процесът отнема години. За разлика от този процес, ексцесиите възникват внезапно. И няма време тогава да увеличавате заплати или да строите жилища. На какво да разчита българското общество? На резолюцията на Съвета за сигурност, но те се изпълняват само ако за тях стоят войски. По същия начин стои и въпроса с член 5 на Вашингтонския договор. Да погледнем финансовите измерения. На първ поглед за личен състав се харчи много, но само 50% от него отива за военните формирования. За административно обслужване една шеста от бюджета. Верно, че тук са осигуровките, затова и сумата е голяма, но като нищо може да се прекрои. Има анахронизми от 19 век, кочияшите, поддържа се кохорта от служебни шофьори. Ако погледнем чуждия опит съвсем накратко, в Румъния е по-добре, Гърция също, няма да намерите гръцки офицер-охранител, в Унгария съвсем добре. Възможностите, балансиране между хората, въоръжението, подготовката и инфраструктурата. Увеличаване на базата, въвеждане на заплата за длъжност, което вече го решиха. Жилищна политика. Кариерно развитие зависи цяло от министерство и социална адаптация. Система за пенсиониране без условности, справедлива.
В крайна сметка от социалната политика зависи сигурността на европейското общество и тя се крепи на тези 6 стълба, за които накратко споменах аз. А какво е сигурността? Според Джозеф Най, тя е като кислорода. Не му обръщате внимание, докато го има, но ако започне да изчезва, вие не мислите за нищо друго. Оценявайки високо вашето търпение, аз ви благодаря за вниманието.